fucking truck. И какво става, хора? Аз съм МБГ, с мене Цецо и Тодорчо и днес почваме да играем PvP. Защо ходбара ми се пъгна? Ама ходбара ще го скипна. Хора, върнах се, ходбара ми се оправи. Да върна. О, има диаманти. Не знам за вас, ама... О, диамантен сворд. Аз си взимам което искам. Ми то и аз така. Да, всеки за себе си. Без Цецо, само да се измамил и да се... Не. Моята броня е много силна и лък. Хайде, тръгвай. Добре. Уху! Майнкарт! Малко лаги това мап. Да, изчакай. Ама ние нямаме златни ябълки. Вие имате ли златни ябълки? Чакай, Цецо. Нямаме, добре. Ама с мечове. Бий се! Да, Тодорчо го направи с айтемите, когато умрем, айтемите да са с нас. Ами нямаме златни ябълки. What? Тодорчо, ела. Ма как? Ама как? Как? Чакай. Какъв е то дед влезе? Чакай, добре. Кикни го това. Ето откъде научи паролата. Какво стана, що? Малко лаги, да. Къде? Абе, гледай го! О! Има такива в честовете. Ще е по-интересно, чакай да се кача на... изчакам. Ще падне мелето тука. Чакай, Цецо, не ме би. Искам да оцеля Тодорчо от високо. Аз имам 38. Тодорчо падне, лай. Аз знам това нещо. Вие къде сте? Ама къде сте? Ох! Аз вървя. Това приложение е много лаги, когато говорим лаги се чува. Нали
На мен не ми лаги всъщност. Е, да! Хей, ма ви откъде имате тези полшанки? Я ще си взема. Не! Е, откъде ги взе? Е, това. Ама аз нямам никакви полшанки. Хей! Мачкай, мачкай, мачкай. Ама защо подпалихте го? Някой е излязъл отвънка. Цецо, че ли си излязъл? Ела? Ами аз нямам полшани. Ще умра от тъпата пойзанка. Да, бе! Мечо ми е Fire Spec 20 Sharpness 20, бе, тъпи. Тара-тара. Ще видим ние. Ще видим. Да, без тия смотани полшанки щяхте да сте рипи, дипи, дипи. Не знам кой там. И си пукна канчето. Аз вече снимам да чакам. Е, как снимаш?
Ще покажеш ти. Ето го, Тодорче, горе на балкона ни стреля. На балкона. Не знам как се викаше това. Дед ме стреляш? А? Умри, бе. Как да го банна? Ей, хотбара ми се бъгна отново. Хора, ще го скипна, докато ми се оправи хотбара. Така, хора, върнах се. Айде да го нападнем този, искате ли? Къде обаче? Върнах се, хора, съжалявам, че ми звъннаха. Аз после ще се разправям с тях. What? Има проблем, аз съм извън. Целих поне. А? Използвай всичко, което имаш. Тарам. Не. Какъв чойтър? Дори тук не може да се влиза с хак. С мултиплеера не може да се влиза с хак. Да, бе, тя се ги взех. Моля? Цецо, чакайте да го питам кой. Кой си ти? Да го питам. Нищо, че ми се е бъгнал хотбара. То винаги те ще се бъгва. Тодорчо, ако се криш като мишок.
Не е затворил, той не говори просто. Айде! Не останах на половинка! Ей, ти полшенки. Добре, говориш там, трябва да се включи микрофона. Аз мога да... Тодор, че Ти. Изчакайте. Хора, върнах се. Тък му викат, че ма килват, ама не стане. Нима? Гледай ти ги, кои са измамници. Ти им срещу мене. С лъка ли ще се пи? С лъка ли? Ела. Да, с лъка, защото си слабак. Няма тела. Искаш да му оцелиш стъпия си лък. Няма тела. Айде бе, тъп Poison. Ако нямахте тия тъпи стрели. Не стрели ми, как бяха полшенки. Да, Poison. Измамник! И откъде ги намерихте? Аз там нямаше такива. Цецо гет. Цецо. Сега доближа за микрофона. Кидай го е! Ама не просто да пак едно преди пето пета нищо. Ей го тоя! Убих го! Какъв е тоя? Тос пък! Да се маха от тука! Оре, умри бе! Умри бе! Тъпанар! Абе чакай бе, Цецо! Ой, добре бе! Не ти ме уби първи. Тоест сега. Умри. Нещо насти попав. Ари бе, аз бях оня, ти ме уби и затова почнах тебе да те бия. Отивам да убия оня. Това да се маха, никой не го е канил. Ето го. Махни се бе. Къв е той, англичанин ли къв е? Да се маха. Заклони. Не ни трябва. Не го искам, той заклони. Вие къде сте, бе? На луната. Аз съм ходила шанс. Хм. Цецо,
И аз си намерих като вашите гадни полшенки, да ви видим сега. Аз съм съм. Откъде да ти да? Да. Той се беше старал. Къде? Да, но уния дето идва къфе, откъде знае паролата? А? Не знам. Паролата знае това хората от моя. Може би от Чоло. Може би някой от Чоло. Това съм аз толкова, че горе не само не Да, ти що ме уби? И аз вече имам тъпи гадни ползанки. Да ви видим. Само слуг. И къде е то? Той е там, горе. О, Тодорчо. Ма той е по-горе. Ако сега ще отида да го пребия. Их, защо така? Ти ли си махнал тъпата стълба? Кой е? Да. Не, аз там не съм влазена, съм от червените. И как да вляза? И как се скачи? От червените? Не разбирам как се е качил там. Колко пъти ви кажа, че му трета стълба? Качих се. И къде е тази трета стълба? Не я намирам. Потърсете ме. Добре, мене ли ще целиш? Нарочно го направих. Стой тут. Мама. Браво. Прасе. Нищо не виждам. Глупав огън. Мразя огъня. Помощ! Грозен огън. Нищо не виждам. Падам. Спри да гориш. Чакай. Аз трябва да снимам този род. На мен се пусна инвентар и аз не се Ами аз като цяло. Ако искате, елате като за края на клипа. Само да кажем, аз умех от... Още малко. Добре, хора, аз мисля това да от моето видео. Надявам се да ви харесва. Ако е така, дайте един палец нагоре. И в описанието ще има техните канали. Ако искате, елате при мен, беше по-интересно. Възикам се. Чао!